Аз коледна шапчица трябва. Пляскай, пляскай. Да ги подканваш за пляска. Така е много яко, защото с големи ръце и малки кръченца, нали? Айде, мишка. Това не знам как да го танцуваш. Така. Подбредка. Руснак, знаеш ли пачешкия танц? С ръцете. Ще го покажам с много. Не е по-забавно. И с коледна шапчица ще бъдеш. Кърпичката. Много е забавно. Защо не сме го правили? И представи нататък. Не е глупост. Джечка фетушистки. Може да се хванеш да го дигнеш и така. Кръка. Точно, идеално. Ще го видите после. Я дай на макарена танца, знаеш ли му? Не. С краката. Куро. А херчичка, знаеш ли го? Изобщо. Ей, сега след малко ще си ти покажем. Видя. Поклонете се.